Днес е толкова прекрасен ден да играя Майнкрафт. Чудя се какво ли да построя днес на креатив. Защо съм тук и защо съм на Survival? Защото пак съм ти подготвил предизвикателство. Този път да видим дали ще се справиш толкова добре, колкото беше и миналия път. Можеш да разгледаш какво има наоколо и да помислиш. Добре, това звучи странно. Мисля, че тези стрелки ще ти трябват. На това място бих ги върнал обратно. Прочети какво пише над тях. Парола. Но каква е тази парола? Това са специални картини. Мост ни трябва за парола. Паролата можеш да отгатнеш, като завърташ стрелките върху картините. Опитай да ги завъртиш. Но единственият шанс да минеш е да учиш точната комбинация, така че помисли какво да направиш, така че да откриеш комбинацията за паролата. Мисля, ти си направил така, че да отстрани, защото излиза отстрани очевидно. И така ще излезе. Вероятността да познаеш е минимална, така че помисли къде може да съм скрил някакви улики. Първо ще видя. Трочовете не ми изглеждат много нормално. Торчовете са напълно нормално, там няма нищо скрито. А защо пък да има ладъри тук? Може би горе има нещо скрито. Имам една идея. Добре. Доста хитро. Уау! Какво намери? Намерих 11 камъка, 4 бамбука, 1 розово дърво и 1 въглен. Добре, може би ще са ти полезни. Но не виждам как това ще ти помогне да разбереш паролата. Така че разгледай наоколо. Прозорец? Но защо ли? Какво виждаш през прозорец? Портал? А до портала? Виждам паролата. Паролата? Вижда ли си хубаво? Не е много, обаче ще пробвам. Мисля, че е така. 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 Или... Разгледай какви материали откри на втория етаж, защото те могат да ти помогнат да видиш паролата по-добре. Не знам дали си спомняш какво интересно нещо можеш да направиш от този лилавия кристал. Но не мога да го щупя, трябва и кирка. Ами имаш някакви материали, помисли. И имам и една идея. Я да видим. Така, ще направя това на стикове, това на крафтинг тейбъл. Добре. Перфект. Благодаря за кристалите. Да не паднеш? Няма и да падна, въпреки че паднах. И това мисля да си го взема. Така. Добре, какво събра? Кирка, диамант и това. Това не е диамант. Обърках се. Кристал, Ематист. Добре. Какво ли да направя с него? Можеш с този кристал да опиташ да направиш един далекоглед. Да.
Помниш ли как се прави далекоглед? Пръчки, но аз нямам пръчки. Не ти трябват пръчки за далекоглед. Мисля, че трябваше. Трябва ти един такъв кристал и ти трябва... И знам и какво, и знам и как да го направя така. Добре, първо, фърнес. Така, ето ще сложа един барел. Добре. Ето за какво е бил въгленът. Един въглен ще ти стигне ли? Не знам. Надявам се. Да, ще стигне. Добре. Ако имаш 2 килчета мед и един кристал, мисля, че ще успееш да си създадеш далекоглед. Да, ще мога, видя го на крафтинг тейбъла. Супер! Виждаш ли? Сега с далекогледа може би ще успееш да видиш паролата. Виждам я. А ще успееш ли да я запомниш? Така, мисля, че беше така. Ще се кача горе за това и за другите. Едно по едно ли ще ги помниш? Да, за да е по-лесно. Мислех, че можеш да запомниш и трите наведнъж. Не мога, ще е трудно. Добре, че реших да направя само 3. Мислех да са поне 6. Добре, че... Добре. Потвърждавам, че първите 2 картини са правилни. Остава ти само още една. Още веднъж. Ето го моста. Бай. Хитър мост, нали? Да. Wait, I have an idea. Какво? За тези, които не знаят за английски, това значи хей, имам идея. Да си взема нещата. Още от предишното предизвикателство си се научила на това. Знам. Мисля, че в това няма да сме толкова стриктни. Аз не съм сигурна. Добре. Бай, гадна лава. Ето е втората стая. Кирки. Този селянин продава кирки. Емералд. Този селянин ти дава емералд. Внимавай да не го убиеш, защото може би няма да успее да ти даде нищо. Като цяло можеш да видиш изхода от среща, който е от обсидиан. За него ще ти трябва една диамантена кирка. Не знаех, че този виледжер продава толкова хубави неща. За един диамант, един емералд. А за 22 емералда enchanted лопата, която е диамантена. И кирка, която е enchanted за 19. Само това е най-хубавите селени на света. Мисля, че няма да ти трябва нищо друго, освен една кирка, за да избягаш. Знам. Как Помисли. ще стигна този чест? Разгледай хубаво първото нещо, което трябва да... Първото нещо, което виждаме, е, че там има тиква. И има и пъпкен, но няма да си разходвам нещата. Ако ги вземеш, можеш да ги продадеш на селянина за емералд. А този Знам. емералд... Ще помогне. За какво? Ще помогне ли? Ще помогне да пазаруваш с другия селянин, който може да ти даде кирка. И какво ще помогне кирката? Ще избягаш. Не виждаш ли вратата? Да, виждам. Единственото, което трябва да измислиш... Обаче има проблем. Трябват ми 19. Ами... Не съм сигурен за лавата колко
тикви и мелани ще откриеш. Може и да са повече, отколкото ти се вижда. Може и да няма изход. Трябва да помислиш как да минеш през лавата. И единственото решение може би се крие там в онзи чест, който е скрит в количката. Знам, обаче не мога да го стигна. Разгледай какво има около него. Редстон? Редстоун, да. Но съветвам те да не го изкопаваш. Аз го изкопах вече. Ами добре, че от другата страна не е изкопан. Запази си дясната пътека, ще ти трябва. Ако успееш да пратиш сигнал по този редстоун, той ще стигне до количката и тя ще се отблъсне към теб. Да, обаче няма откъде да си взема редстон. Не ти трябва редстоун, трябва ти нещо, с което да изпратиш сигнала. Сигнала можеш да го изпратиш дори през стената. Може даже и с левър. Може с левър, с какво друго? С редстон блок. Друго. Не знам точно. Може и с бутон. О, да. От теб остава да откриеш нещо от тези неща, така че да можеш да изпратиш сигнал. Не е преди лавата, в тази стая можеш да потърсиш. Защо тук да има повече място, освен да има бутон? Откри ли го? Да. Добре, че направих две пътеки от Redstone Dust. Използвай дясната, която е здрава. По-ниско трябва, по-ниско трябва. Трябва да докосва Redstone Dust. Успя! Толкова много води и знам и защо. Защо ли? Даже ще си взема много от тях, а не само една. За да изкъся лавата. Не знам дали стана, май си. Добре. Даже си взех почти всички. Повече от 4-5 едва ще ти трябва. Ти още от първия път успя да я угасиш. Браво. What is happening in this world? Толкова много неща. Това е тайният склад. Даже мога да си направя и хляб с тях. И pumpkin pie, но ако имах захар. Мисля, че трябва Watermelon достатъчно. Трябва да се концентрираш в това да събереш материали, за да търгуваш с селянина. Знам, имам толкова много неща. Ето къде ще се направя един басейн. Идвам. Така, че какво ще ми продадеш? Така. I guess so. Благодаря, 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 благодаря. Колко емералд събра? Безкрайни. 22. Мисля, че ще са достатъчно за една кирка. За да мога да си взема тези неща, даже мисля, ако стана гладна, да си направя някакви храни. Няма да е нужно. Това предизвикателство е по-кратко. А ти какво можеш да ми продадеш? Не. Да. Добре. Имаш вече кирка, с която можеш да продължиш напред. Само да се върна неща, за да имам по-голям инвентар. Така, почти готово. Готово. Крафтинг тейблът. Преди да се бях сетила за този бутон, как да го използвам,
Исках да се чудя защо не използвах този. Кой този? Този, който трябваше да намеря. Обаче забравих, че го намерих. Успя да се измъкнеш и този път. Ха-ха. За награда този път имаш парзалка. Какво правиш ти? Извади парзалката, внимавай, спри да я наместя. Май не можеш много. Така ще си отида. Ако се върнеш, ще ти сложа нова парзалка. Окей. Не! Добре, че паднах във вода. Но не разбирам как паднах във вода. Така и ще се кача. Паднах във водата и с водата и ще се кача. Мога да направя един трик. Какъв ли е той? Штрак. Добре дошъл обратно. Благодаря. Може ли да опиташ да се качиш в количката без да я буташ? Добре. Заповядай. Благодаря. И за днес чао, приятели! Ще се видим с следващия челендж и следващия път. Чао, чао!